че Ти, Господи, отново позволи да чуем, Господи, Твоите думи. Боже, тази вечер Те молим, Господи, на силите и на славата, да запечаташ, Господи, всяка една дума, Господи, святи и праведни в нашите сърца. Понеже, Господи, тази вечер ние вярваме, Господи, в Теб, уповавайки на Теб. Вярваме, Господи, че нашите сърца са унази, Господи, добра почва, Господи, която чака сеячът да излезе и да посее. И тази вечер, Господи, ние вярваме в Теб, уповавайки се в Теб. Знаем, Господи, че Твоето семе ще падне дълбоко в нашите сърца и ще даде плод, Господи, на силите и на славата. Боже, благодаря Ти, Господи, за всичко това, което правиш и ще правиш, Господи, в бъдеще в живота Ти, Боже. Боже, да, Ти си изпратил, Господи, Святия си Дух в нашия живот, в нашите сърца. И Ти казваш, Господи, в Твоето Слово, че любовта излята, Боже, в нашите сърца, чрез нам дадения Святия Дух, Боже. И аз Ти благодаря. Благодаря Ти, Господи, за тази любов, която Ти излява в живота ни, в сърцата ни, Боже. Боже, научи ни, Господи, святи и праведни, как да бъдем Твои синове и дъщери, които показват, Господи, всичко това, Господи, което Ти изпращаш в живота Ти, на тела, Божи, святи и праведни. Тази вечер, Господи, въздигам всяка една нужда, Господи, пред Твоите святи музеи, Боже мой. Боже, аз не Те моля да благославиш нуждите, Боже. Моля Те, Господи, на силите и на славата да се надяваш, понеже, Господи, Ти казваш в Филипяни, Боже, че Ти ще снабдяваш, Господи, всяка една наша нужда според Твоето богатство, сила и величие. Боже, молим Те, Господи, святи и праведни, за внучките на пастор Триян. Въздигам, Господи, внучките му пред Теб и Те моля, Господи, на силите и на славата, Ти да се прославиш, Господи, в живота Ти, Божи, святи и праведни. Боже, да изпратиш слово на изцеление и възстановление върху живота Ти, Боже мой. Боже, аз Те моля в името на Христос да запазиш живота Ти, Боже мой. И, Боже, Ти да се прославиш в тяхния живот заради името Ти, Боже, на силите и на славата. Понеже, Господи, Ти казваш, че Твоето ухо не е притъпяло, за да чуе молитвите ни, Боже. Ръката Ти, Господи, не се е скъсила, за да ни благослави и изцелява и да ни извежда, Господи, от ямите, в които ние сме паднали. Но, Господи, Ти казваш, че ще възстановяваш. Ти казваш, Господи, че ще възстановяваш отдавна запустелите места, Татко мой. И тази вечер Те моля, Господи, минавай от сърце на сърце, Боже. И преглеждай, Господи, всяко едно сърце, как стои пред Теб и Те моля, Боже. Ако има болка, немощ, Господи, скръп и тъга, тази вечер Те моля, Боже, възстановявай заради името Ти, Боже, святи и праведни. Понеже, Господи, Ти казваш, че за миждял фитил Ти няма да гасиш, Боже. И пречупената тръстика Ти няма да смажеш, но ще възстановяваш, Татко. И ние, Господи, на Тебе уповаваме, на Тебе разчитаме, Боже мой. Боже, молиме Те, Господи, да благославиш моите брати и сестри, Боже. Да правиш, Господи, прави пътеки, Господи, пред тях, заради името Ти, Боже, на силите и на славата. Боже, в името на Христос Те моля, Боже, да ги благославиш духовно, материално и финансово, Боже, заради името Ти, Татко мой. Тази вечер и аз Ти благодаря за моята сестра Фана, Боже мой. Боже, благослови годините и, Боже, на силите и на славата. Благослови и всичко тези години, които Ти ще дадеш да бъдат изживяни само и единствено, Господи, заради Тебе. Боже, благославяме с Теб. Понеже, Господи, да, когато имаме Те, имаме всичко друго на света. И аз Те моля, Боже, благославя, Боже. Благодаря Ти за това, че Ти е направил
правиш, Господи, в живота ни, Боже мой. Боже, благославим я в името на Исус Христос. Боже, благослови му брат Трайчо, Боже мой. Благослови тяхните деца, Боже, святи и праведни. Боже, въздигна това семейство пред Теб и Те моля, Боже, благославя ги, пази ги и ги закрили, Боже мой. Понеже, Господи, Ти си ги избрал, Боже мой, да бъдат Твои синове и дъщери. Избрал си ги, Господи, за да Ти служат. И аз Ти благодаря в името на Христос.